ръци ни трябват. Определено всички, които присъствате тук, не сте извадили късата клечка, за да бъдем всички заедно. И така. Щастлива съм, че не си позволявам да остарем. Ама много. Ако има нещо, от което дяволски ме страх, ама безобразие, това е скрипта. И когато на съобщения получавах запитвания какво да носим, трябва ли да носим таблети или лаптопи и т.н. Моят съвет беше: вземете си настроение, ама много. И така. Както избягам от скуката в класната стая. Защо? При мен водещото е егоизъм. Защото аз не обичам на мен да ми случва. Кой има полза? Пак аз. На първо място. Но тъй като все пак в тази класна стая, в моя има и ученици, се опитвам да направя така, че и на тях да им бъде интересно. Какъв е начинът? Възможности дал Господ. Само да има желание да чуя. Какво се случи? Яви се проект успех. Учениците ми бяха първокласници и ги пуснах дълбоко. Могат да четат, научи, те трябва да имат извънкласни дейности. Водещата е пак антиспех. Тази година проект успех позволи да бъдат закупени допълнителни устройства, т.е. да имат оборудване. Това, което ще ви покажа сега, не съм открила топлата вода, признавам си. Имам си водещи учители за учители. Като започнем Деси, която ми бъде водна светлина и ме дърпа напред, ама си има и Томи с моменти в класната стая, които всички сайта ви е познат, тя непрекъснато дълга някакви ресурси, ама има и Роси, а пък и един ангел с инженерна свобода, непрекъснато пуска разни предизвикателства. И така, аз ще ви покажа как в работата си прилагат нещата, които те са открили преди мен и как се възползвам аз. Така, моят директор написа на дола и закупи таблети за клуба, на който бях ръководител. Две традиционни програмки, с които Деси беше пуснала урочета, Pixel Pro и фотофрейм. На пръв поглед нещо особено. Как обаче ползвахме по часове, за да бъде интересно на децата. Тъй като клуба беше с второкласници, така, в началото да си направят снимка. Тази снимка да бъде вкарана в рамка, можеха да си направят очички, да си сложат коронки и така нататък. И се забавляват. Добре, обаче, нали сме в класната стая. Тези технологии никога не съм била привържена до това да бъдат използвани самоцелно. Тоест, давайте сега, има технологии, ще ги ползваме, ама е така, раздават и който иска това да се прави, да се седна на друга и да си дея. Исках да ми бъдат от полза, ама не само на мен, а и на колегите, които са класни ръководители на тези ученици. Защото аз влезах в трети клас, а клуба беше с второкласници. И така. Първото беше да снимат предмет и да определят. Какъв е предмет? В случая съществително име. Слагат обаче допълнително определяйки рода и числото. Можеха да украсят, да сменят цвета. Малко по-късно обаче учебният материал върви напред. Т.е. преминаваме на прилагателното. И задачата беше на една кутия от чай те да определят различни признаци на този чай. Дали ще бъде сладък, вкусен, ароматен и т.н. Ами и това не ми стигна. И поставих следната задача. Ценно моля в масата. Правите ли сумка, когато ви желаете? Използвате максимален Затваряш го така и го пускаш тук. слагате ви го и се забавлявате
Пускаш и изключваш. Тоест, не използваме само технология. Ние имаме и работа с ръце. Ум, те все още не знаят за какво е. Та задачата беше тази рисунка, която вие сте си нарисували, запишете словосъчетание, съществително и прилагателно. После обаче състезание. Едно шише за всички еднакво. Кой ще измисли най-много прилагателни имена, свързани с това изображение? Това е второкласник. Намери си място за болничетата и си ги върна. Съответно си спечели награда. Споменах вече, че бяха класни ръководители от третокласници. Сега всички вие знаете, и детските учители, човек се прибързва по някакъв начин неговите си деца. Сега мога ли да ползвам таблети с второкласници, а пък моите ученици да стоят с изключени. Те са ми опитните зайчета. За щастие, няма щастие. Те са така. Номер едно. Първите, които опитват всяка моя приумица. И се забавляват. Както виждате, не са седнали да гледат напред. На една от конференциите колега беше използвал понятието да стоиш в класна стая тип автобус. И всеки гледа, в случая съжалявам, и вие сте поделени по този начин, виждате тила на този, който стои пред вас. Някакъв такъв час изиска децата да гледат един към друг и да общуват. Заедно. От първи клас работим с Envision, с една книжка. Те свикнаха да работят в екип. Таблетите са 10. Учениците от това могат да ги ползват по сами. Но в моя клас 2 деца ползват един таблет. Предават си го един на друг и никой на никого не се сърди. Общуват си един с друг. Ето, първичките им са събрани. Гледат какво се случва. Реших да направя един урок по човек и общество. В класната стая с таблет също. Скуката таблетка, това беше участието ми с Деси на конференцията в Перник. И отново казвам, технологиите в никакъв случай не е самоцелно. Просто имаме таблети, стоят в класната стая и децата работят само с тях. Имаше поставени мисии, децата трябваше да изпълнят мисията, след което вече реализират готовия продукт с таблет. В случай 10 въпроса трябваше да разпознаят 10 български владетеля и в момента, в който познаят владетеля с пикселите, трябваше да направят колаж, т.е. да снимат владетеля и да напишат в болон, че аз съм цар еди кой си, или аз съм хан еди кой си. Трябваше да подредят пъзел и да зададат загадка към останалите. Пъзела те трябваше да го направят, да снимат обект от град или местност, където сме били на екскурсия и да поставят задачата към друг екип. Тоест, втория екип да подредят парченство от пъзела и да познаят къде се намират.